Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както сте видяли от заглавието на този клип, днес ще бъде мръсен тираджия. И така, драги зрители, добре дошли в Евротрак Симулатор. Както виждате, заради вас съм закупил този влан с скоростен лост дори и с педали. И да цъкаме яки игрички като Евротрак Симулатора. Освен това, очаквайте още доста такива игри. А сега да започваме. Така, моят герой се казва Васил Калинчев, естествено. Мъжче, ядаме сега. Колко гаден тираджия мога да се направя? Оу, ето това! Така, да си изберем някакво тирче. Аз съм по черните цветове, така че ще избера ето този на Renault. Company logo, да си изберем лого на компанията. Ами, нека бъде ето това, защото трябва да отидем към прогреса, естествено нагоре. Да си изберем име на фирмата. Вуаля! Сега е време да си изберем държава, в която да започнем. Предлагам да започнем от Германия и да речем Дортмунд е добро начало. Така. Палим двигателя. Уху! Потеглихме! Така. Сега проблема ще ни оглеждането. Даваме газ. Трета. Оле боже, тия скорости. Не, ще ме хване червено. Спри! Добре, спирам до тук. Оп. Малко напред. И така идеално. Край, тръгвам с бърнаут. Не мога да потегли. Ужас. Тирчета са доста, доста бавнички в началото. Чакайте да не обърнем багажа. Така. А, отляво нещо ми се активира, не ме интересува. Уху, вече съм на пета. Тук обаче трябва да намаля, за да се огледам. Защото не съм с предимство. Окей, тези са наляво, така че наш ред е. Трябва да си настроя мигачите, защото виждате, че в момента не давам мигачи. Аба аз нещо пъти ли обърках? Какво стана? Защо ли трябва да го докарам? А, не! Стой! Напред! И това е моята финална дестинация. Уху! Сега! Да си изберем някаква работа. Така, намерих си една добра работа, която е за 1 час и 46 минути. Спокойно, не е наистина толкова. Ето това разстояние трябва да измина, така че да започваме. Паним. Хайде на първа. И сега трябва да видя откъде да изляза. Окей, на тук е нашия път. На доста шибано място започвам, защото сега има да изкачвам доста голям баир. Време да минем на седма! Ще успея ли да го изкача това на седма? Оле, оборотите ми падат! Ами не, ще върна на шеста. Оле, още ми паднах! Върви! Хайде! О, потеглихме! Супер! И... Мале, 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 мале. Защо тук ме завря точно? Уху! Най-накрая! Излязохме от тази кална баня. И... Скоро ще сме на нормален си път. Оле, не влезна пета. Най-мразя, когато скорост не влезе. Ау, отвратително е. О, тук вече засилвам. Отидохме на 50. А този път е доста гаден, защото целият ми влан вибрира. Ах, отвратителен е. Гледай само как те пери, не? Държате здраво, спокойно. Набираме скорост, вече сме с 55. О, ето че вече сме и на нормален път. И сега там ни очаква един завой, който ще видим как ще вземем, защото съм засилил доста. О, вече съм с 80, трябва да намаля мъничко. Пускам гъста, че не знам колко е остър завоя. Така, изключвам от скорост и тук трябва да спра. За да се огледам. Като гледам, минават доста коли. Айде наляво, айде надясно. Опа, идват обаче. Добре. Оттам вече няма и оттам няма. Наш ред е. Потегляме. Хайде. Чакайте сега да си централизирам камерата и газ до дупка. Надявам се да се кача на магистрала, защото ако не се кача, така ще откача по такъв път да карам.
Не че ми пука, но пък на магистралата няма да се... О, какво ме... Изпреварат ме! Ти ще губиш ли сега за зубка? Е, сега ще настигна. Никой не ме изпревара. Ах ти гаден автобус такъв. Вие обичате ли да ви изпреварят? За хората, които имат книжки. Никой не обича. Сега ще го настигнем, вече карам с 80. Само да не се обърна някъде. Хайде, ла! О, май започна да намалява. Аз до 10. 11 и 12 като гледам, няма да мога да ги използвам тук. Трябва да е нещо под наклон. О! О, не ми казвай, че ще изпревариш и това. Ах, ти настигнахте. Леле, ще катастрофирам! Не! Връщам на 9-та. И аз го изпреварям. Няма мигач, за жалост. О! О! Довиждане! О! Леле! А, така, браво. Ние сме сега. Наш ред е да късаме. Аз имам ограничение 60, но карам с 80. Ами, тук мисля, че няма камери, така че не трябва много да ми пука. И си карам спокойно. О, сега тук влизаме в някаква индустриална зона, ми се струва, и ще се наложи обаче май да намаля осветофар. На коя да... Минавам на червено. Добре, живи здрави, минавам на червено. Оле-ле, таксувахаме с 80 паунда. Не, защо? О, добре, ще се наложи да спирам явно на червено. Хайде бе, светни. О, добре, благодаря ти. Газ до дупка. А, няма душа. Трябва да си купа по-бърз. Той не може да тръгне. О, вече съм на двулентов път. Супер. Тук ще мога да ги изпреварам без проблем. Така. Сега сме ние. О, моля ти се, светофар. Моля ти се. Не, защо? Защо червено? Мрази червеното. Добре, спираме. Тръгваме. Стой. Ох, той ще ме изпревари. А, не, той ще завие. Абе, защо ти я завиват? Ейш, ало. Ало. Ще ме ударите. На зелено съм. Их, значи нямам никакъв късмет с тия светофари. Отново ме хвана червено. Спирачка? Ох, не мога да спра. Добре, спрях. Най-накрая ще се кача на магистралата. Само че този завой май ще трябва да го взема с малко по-малко от 70. Много остро влязох тук, чакайте. Четвърта, газ до дупка. О, оборотите падат. Леле, едва го изкачвам на трета. Аз какво нося, бе, слон ли? А, добре. Започвам да набирам, това ми харесва. Така, сега ускоряваме и ще се включа в движението след 3, 2, 1. Уху! Готово. О, щях да се ударя за малко. Тоз не го видях.
Оооо, батерията на камерата умира. Това не ми харесва. Време е да слизам от магистралата. Така. Тук трябва да намаля. Оле-ле! Чакайте. Добре, ще те върна на четвърта и... Ух! Влязох с доста висока скорост в този завой, но все пак успях да удържа. Време е за пета. О, не! Еми, съжалявам, ама... Кво? Не ме губиха? О, супер, благодаря! Ами аз съм тук в ляво, така че ще трябва малко да намаля. Ще трябва да завия... Не, стойте! Не знам как се дава мигач и... Съжалявам много, но... Влизам тук и... Ние сме готови. Ох, какво? Ако мислих, че някой ме удари. Така. Готови сме, нали? Да, браво. Минахме 231 км за 3 часа и 55 минути. Изхарчихме 115 литра гориво. Получихме 231 експириенс, което е опита. И заплащането ни е 3500 евро. И аз съм доволен като за първа работа. Прекрасно. Еми хора, до тук смятам да приключвам този клип. Надявам се играта да ви е харесала и като цяло това, което правя. Съжалявам, че падна батерията на камерата. Просто ни най-малко съм очаквал, че такова нещо може да се случи. Надявам се да ви е харесало. Ако искате да гледате възможно най-скоро втори епизод, харесате това видео, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И бъде, че гледахте. Бай-бай!